И здравейте хора, аз съм RazorBG и в днешното видео ще обираме бижутерията с моят колега. Данчо. Добре, перфектно. А аз отивам пак тук да кемпя. Най-добрият колега. Да, не ми казвай когато си готов. Нямам. Готов ли си, колега? Ой, гарда. Не съм, Гарда щаб, Саско. Как трайхарда. Дай, стреляй. Камерата. Да. Това е ли някаква камера? Завързвай го това. Той има ли смисъл да го завързвам? А ние моля да го дръпнем сега това. Не знам. Да влизам ли? Да, влизай. Какво дропна е някаква? Тя къде е той utility Така. room, бе? Как му вижда? Опа. Колегата забелязва нещо. Ти къде отиде? Горе ли отиде? Трябва да отворим тази врата. Окей, си вземи твоята чанта с лък пикой. Ми трябва да счупя и тук. Чакай, взема една трелка. Ти къде си? Горе ли си, бе? Да. А, той отвори вратата, то взе. Отвори вратата. Някакъв гард. Това е тук. А какво ще правим тук? Готово е. Давай, гърми. Че го фавам за крака. Той да отвори вратата, не може ли? Я да отвори вратата на връщай. Сега тук какво правим? Отвори ли му това врата? Не, аз искам да отворя, сега ще отворя, аз малко не направя нищо. Това карта аз го убивам, ама. Така. Окей, готови са. Кова ли го това? Дъп. Какво да го правя? Гърми го. Еди бързо, бе. Тук какво има? Стъкни за вратата. Ой, спокойно. Какво правиш, човека? Какво причиняваш? Не мога кръв ще е тук. Как е на моя не? Тъкъл сме. Ами добре. Тук какво има, бе? Пончики. А, ясно, аз виждам камерата е. Аз мога мърдам. Изключи ли камера? Чакай, не, той не се изключва, аз мога. Ой, как се мърдате? Ми са стрелкичките. Мърдаш камерата само. Мгм. Ма и то трябва мога да намеря кейкарда, ама той къде е два от кейкарда? Аз го знам къде е при оня, той саш. И две. То тук каза кусани тия камери, как ли се тръгна обаче от тия камери? Их се с хикс, май. Благодаря ти за това. За валта. А, чакай, то просто ей така. Аха. Ти къде си? Долу слизам с валтки и карта. При Валта ли си? Къде си? Да, при валта, ама има камера. Чакай се. Не можеш ли да тази камера по някакъв начин? Без да я гърмиш. Някакъв друг начин. Едва ли. Ако гръмна тия компютри, какво ще стане, бе? Тя вече не нафащат камерите. Защо? Не знам. Карай това. Карай турбите. Дрилката.
Всичко карай, всичко и двете турби. И сигурно си, че няма, ако мръдна няма да ме види. Не, вероятно няма. И тебе имаш ли такова? Това е. Отверка. За вратата. Дрелка. Отверка. Отверка. Трябваше да имам, ма къде е? Тук е Я отидете ми една празна чанта. Парадната чанта вече напълних. Пари ли? Не са... Отверка, къде учи отверката? Какво става с отверката ми? Защо ли витира и се стъква в стената? Защо би вибрира отверката? Моля. Била виж. Ами аз тази отверка няма барам, се оправи с тия някаква прокъвната. Готов си да счупа камерата, ако ма види? Тя не моята види вече, ние ли убихме оня къде гледаш камерите. Те ли? Кой ще гледа на камерите? Така, ами те добрах, че камерите нямат собствено мнение. Да пълни пари, готов ли си? Айде. Тя с какво правя според тебе? Бях сега дрилка, махам. Айде, граби батко. Айде, вземи някой монитор, да вземем всичко, което можем, искаш ли? Бе, всичко взимай, бе. Като не видя. Лампата не може ли? Това е са. То толкова труд. Тук има ли? Айде, тук има. Какво? Ела чекай го събери. Ей, не си... Какво? Трябва да излизам през джама и това видя. Ако имаш взор, ела при мен. Ихи, 31 кале. Еми, още може, момче. Още. Карам ти още парички. Си ка. Сме събрали. Тук ли си? О! Да, бе, да. Тук съм. Взимам сандвичи и мишки, всичко взимам, което има. Гледай пак да ни ги пръсна по-бързо. Той има ли какво друго се вземе? Не знам, аз взимам тук някакво нещо с някакви... Някакво като компютър. Виж колко имаме. 74, какво ще кажеш? Ентър давал те, нали го ентър? Сега какво да правим? Картините не може да ги взимам? Охо, картините. Я? Може да взимаш картини ли? Аз взимам монитори. Я? Може да крадем картините. Не мой. Аз се взема за вкъщи обаче. И аз взимам монитора. Ако стареш любов лесне. И какво ще правим сега? Как ще отим при тия къде са вънка? Искаш при тях ли? Искаш? Аха, той може още, да. Тука няма улики. Ай, това нещо остана, аз съм написал алфа! Сериозно ли? Оставя съм го на пауза. Нищо е ти хората. Нищо. What the fuck, това гарда, бе. Абе, всичко важно е било написано, аз съм сигурен. Толкова го правим сега. И другия гарда. Ей, там е, бе. Той човек ме вижда. Бе, ако искаш, ни дам. Какво ще правим? Човекът те видя. Стреляй ги, бе. Вземе ли бижута? Взимай. Давай, аз взимам патрони. Взимай всичко, виждаш, че умираш, бягай да вземем поне някакви пари.
И трябва да е първо таковата. Идват ли? Идва да. Ние ли го саботирахме това Powerbox, бе? Как идват? Чакай, аз ще избега малко. А. Къде ми е таковата? Тя чанчиката е... Трябва да ти я зад в камиона ли е? Не се отиде за... О, такова. пази ма, да потеквам. Не им давай да пипат Powerbox-а. Колко е това Powerbox? И толкова остана в този Powerbox. Трябва да е спрял тока. Зад тебе има стикър. Не знам. Нямам патрони за таковата. Деструита. Да. Powerbox. Какво ще правим тук? Ще ги вземе ли тия бижута? О, аз почвам да крада, ти ма пази, да знам. Имаш ли такова? Ко? Чай си призаредя всяко едно оръжие. Добре, давай. Давай, помагай да крадем тук. Къде да взимам аз? Къде ти е тусака? И така. Слагай, пъхай. Всичко може. Ай, си ходим. Ай, си ходим, Излез. Излез, как ходим да вземем поне някакви пари. Идваш? Идвам. Да, искаме ли бутона? Добре. 98 хиляди. Перфектно е. Така е, айде трети левел.
Супер, трети левел. За 26 Сега ще- минути ли от него, хе. Отключихме бронежилетки. Тъй ли? От фолзалта ли ги гледаш? Къде ги гледаш? От магазинчето. Шоп. 50 000 бронежилетка, о, ес. Защо ви е 50 хиляди? Защо стива толкова много скъпи неща, бе? Колко на емката е 50 000. Еми, трябва да си апгрейднем нещо все пак. То не може да сме се трудили тъй нищо да не си вземем, нали тъй? Аз предпочитам да запазя. Трябва да падаш. Аз искам да съм екстра